каквото имах да казвам, го казах на хората, които взеха решението. Някои от нещата ще ги кажа и тая вечер. Преди 4 години ни бяхме поставили на кръстопът. Пак през затваряне, повечето от вас знаят. Местните деца действително са малко. И тогава не беше казано намерете деца. Насреща. Няма откъде да ги намерим. Ние тръгнахме в друга община, в друга област. Тогава имахме зелена светлина на светофара. С подкрепата на общинското ръководство. След 4 години нещата обаче се променят и аз искам да попитам, защото имам информация. Има ли някакъв натиск? Не казвам на политическа основа, но то се подразбира. За връщане на тия деца в Търговище. Не. Категорично не. Няма никакъв политически натиск. За първи път чувам такова нещо. Категорично не. Категорично не. Да. Защото аз имам информация, че има. Възможно е някой да го е казал, обаче няма такова нещо. Категорично не. Абсолютно. Значи, обясни се за тогава и се прави хората, които поставят въпроса защо беше необходимо да се прави такъв ремонт на училището, след като този ремонт, този проект няма никаква устойчивост. Устойчивостта е 2 години. Защо беше необходимо миналата година, след като имаме дълновидна общинска политика и сме решили да затворим училището в Трапище, защо беше необходимо миналата година да се хвърлят немалко средства в стола да се подведят до грама? Защо беше необходимо? След като сме имали някаква дълновидна политика. Или решението е на парче, притиснати и принудени от някого, опитвайки се да хвърлим прах в очите на някого и да го заплашим с нещо, да отклоним вниманието му. С прокуратурния така. Само едно искам да ви кажа. Не намесвайте прокуратурата с закриването на очи. Не ги свързвайте. Няма нищо общо. Който, в случай, че се докаже някакво нарушение, вчера го казах, който го е допуснал, си понесете си. Браво! Точно това е. И нещо друго да ви кажа, с риск да стигна и до съда. Община Лозница да беше заличена до сега по тая логика от картата на България, след като има там подобни неща. Нали? Не искам да смесвате двете неща. Едното няма нищо общо с другото. И нещо друго болно искам да ви кажа. Болно искам да ви кажа. Да ни прекъсва. Аз съм в училището. Вчера аз бях в училището. Болно ми е да гледам разплакани деца. Днеска цял ден ги гледам. Децата от Търговище ми задават въпроса: госпожо, ние къде ще отидем? Искаме да бъдем със съучениците си. Ние какво ще правим? Защо искат да ни връщат? Защо не ни искат вече? Казах го вчера на излизане, казах го на тебе. Исках да го кажа и в залата, но никой не ми даде думата. Който взе... да ми го кажеш на мен. Госпожо Реджева, който взе решението вчера, носи моралната отговорност да се срещне с родителите на децата, пътуващите от търговишките села, и да им каже: преди 4 години вашите деца ни бяха необходими, ние ги търсихме, за да спасим едно училище, но днеска те вече не ни трябват. Ние не живеем в Европа, ние не се съобразяваме с идеите на Европейския съюз за интеграция. Ние сме решили да ги захвърлим тези деца, защото 4 години ние ги интегрирахме. И казах вчера, с цената на много усилия, с цената на много енергия, с цената на много ресурси, ние успяхме да ги интегрираме. И днеска ние трябва да ги захвърлим. Намерете начин, срещайте се с родителите, кажете им причините какви са, защото в противен случай, ако вие не го направите, на 15
на всичките ученици, пътуващи, ще им издам удостоверение за преместване за село Лозница и начално училище Лозница. Оттам нататък, който ми ги иска, да решава въпроса. А отговора за постройката на училището, ремонта, къде остана?